Здравейте, аз съм Христо и ще ви представям видео клипове за игри. Първата игра е за Android, която ще го направя и тя се казва Ядосните птички или птици. Нека да ви обясня накратко за играта. Алчни прасета свиват или открадват яйцата на птичките, за да ги яздат. И така ядосаните птички почват да ги преследват и да ги убиват масово, за да си вземат яйцата. Значи играта е на нива, първо, второ, трето, четвърто, пето и така до 11-то. Виждаме видеоклипа как яйцата ги няма в даже в плен са взели някои малките, но ще идват бой. Брат, твой това е... О, не! Подбил от кой не значи пески. Мрах, ще дам рестарт. Мамо, съм просто. Не убих го. Копа е. Давай, ти си. Да, yes. Тъй като аз съм от второ или трето, но не мога да се точно кое е. И не съм от началото на играта. Давай, брат, ти си. Подарък не го взе, за съжаление. Макар че Коледа мина. Така, играта може да я изтеглите. Аз ще я поставя под видеоклипа. Тя е за Android и с телефони, таблети, алабара. Благодаря, че бяхте с мен и следващия път пак ще направя някаква игричка, ще ви я предоставя. Лайкайте и до скоро!